Дами и господа, добър вечер. Това е Национална телевизия България 24, а вие гледате коментарното политическо предаване Точка на кипене. Аз съм Илия Петров, а вие не сте. По време на 5 минути на водещия ще чуете джаз пиесата «Кой отваря вратите на рая» на композитора Константин Манолов, която той предостави специално на предаването. Точка на кипене е предаване за политика. Това е точката, в която късате въжетата и ставате свободни. Това е предаването, в което, когато свършат аргументите, остават позициите. Затова вашите въпроси, мнения и позиции може да изразите на телефон 02988-0565 или на страницата на предаването във Фейсбук. Уважаеми госпожи и господа, ще стартирам предаването тази вечер с представянето на откъси от една книга на дядо Зигмунд Бауман, както го наричат в научните среди, най-големия жив социолог и философ на нашето време, заедно с Юрген Хабермас, «Бежанци пред дверите на Европа». Аналогията с пуническите войни и Анибал пред Рим, откъдето се ражда и фразата «враг пред портите», е очевидна. И така, дами и господа, няколко откъса от Зигмунд Бауман. Пропастта между доходите в бедните и богатите страни е абсурдно дълбока и поради процеса на глобален растеж ще остане дълбока десетилетия напред. С продължаването на миграцията, диаспорите ще продължават да се разрастват и през следващите десетилетия. Ето защо пропастта в доходите ще се запази и стимулите за миграция ще нарастват. А това означава, че миграцията от бедните към богатите страни несъмнено ще се ускори. В обозримото бъдеще международната миграция няма да достигне равновесие. Сега ние сме свидетели на началото на неравновесие с епически измерения. Бежанци от войни и деспотични режими или от жестокостта и мизерното безперспективно съществуване са чукали на чужди врати още от самото начало на съвременната епоха. За хората зад тези врати те винаги са били и продължават да бъдат пришълци. Пришълците обикновено пораждат страх, защото са чужди и следователно опасно непредвидими за разлика от хората, с които общуваме ежедневно и от които смятаме, че сме наясно какво може да очакваме. Ние не знаем дали масовия приток на чужденци няма да разруши нещата, на които държим и дали няма да се опита да опорочи или направо да унищожи нашия успокояващо познат начин на живот. Хората, с които сме свикнали да съжителстваме в квартала, по улиците на градовете си или на работното си място, ние обикновено делим на приятели или врагове. Но към каквато и категория да ги причисляваме, ние много добре знаем как да се отнасяме към тях и как да постъпваме спрямо тях. За чужденците обаче знаем твърде малко. За да можем правилно да разтълкуваме ходовете им и да им отвърнем подобаващо, да отгатнем намеренията и следващите им стъпки. А незнанието, как да постъпим, какво да предприемем в ситуация, която не ние сме създали и която не сме в състояние да контролираме, е една от основните причини, пораждащи тревога и страх. Почти 40% от европейците сочат имиграцията като най-тревожния проблем, пред който днес е изправен Европейския съюз. Само преди една година по-малко от 25% бяха на това мнение. А във Великобритания всеки втори посочва имиграцията като едно от най-важните предизвикателства за страната. Но нека ви припомня едно друго послание, отправено от папа Франциск. Според мен, едно от твърде малкото публични фигури, които ни предупреждават за опасностите, които ни застрашават, ако последваме примера на Пилат Понтийски и си измием ръцете от последиците на днешните трудности и изпитания. Много от нас, казва папа Франциск, включително аз самият, загубихме своя ориентир. Ние вече не милеем за света, в който живеем. Не ни е грижа. Не пазим онова, което Бог създаде за всички ни. И най-сетне, не ни е грижа дори един за друг.
А когато човечеството като цяло загуби своя ориентир, стигаме до трагедии, които тази, като тази, на която сега сме свидетели. Трябва да си зададем въпроса, кой е отговорен за гибелта на тези наши брати и сестри? Никой. Това е нашия отговор. Не съм аз. Аз нямам нищо общо. Сигурно е някой друг, но в никакъв случай не съм аз. Днес никой в нашия свят не се чувства отговорен. Като ни кара да мислим едновременно за себе си, културата на комфорт ни прави глухи за стоновете на другите, кара ни да живеем в сапунени мехури, които са прекрасни, но нереални. Те създават преходна и празна илюзия, която ни прави равнодушни. Всъщност те водят до глобализация на равнодушието. В нашия глобализиран свят ние не живеем глобализирано, просто станахме равнодушни. Свихнахме със страданието на другите. То не ме засяга, не ме интересува, не е моя работа. Папа Франциск ни призовава да изтръгнем частицата ирод, която се крие в сърцата ни, да се помолим на Бог да се смили над нас, за да заплачем за своето равнодушие, да заплачем за жестокостта в нашия свят, в сърцата ни и в сърцата на онези, които в анонимност вземат социалните и икономически решения, водещи до такива трагедии. После папата попита, плака ли някой? Плака ли днес някой на този свят? Дами и господа, това бяха откъси от книгата на Зигмунд Бауман, Бежанци пред дверите на Европа. Вие гледате Точка на кипене. Аз съм Илия Петров. Сега казвам добър вечер на Елина Славкова. Здравей, добре дошла. Здравейте. Благодаря, че си тук. Радвам се, че отново съм при вас. Да, преди една година отново беше гост на преданието Точка на кипене. Предлагам да си говорим на ти. Благодаря. Представляваш изследователски център Тренд, освен социология и ти си и политолог, затова ще разгледаме нещата от гледна точка по-скоро на политическия анализ, тъй като така, изборите минаха. Доста ли... динамична е обстановката във всяко отношение. Точно. В вътрешно-политически и във външно-политически план, така че... Затова ще се опитаме да ги сгубим. Условно съм нарекал, т.е. формулирал темата България след абдикацията на Борисов, защото това си беше абдикация от властта. И първият въпрос е свързан с това, дали според теб това беше преднамерено оттеглено от властта в сложна ситуация, за да не се носи отговорност, или имаше стечение на обстоятелствата, които Борисов не предвиди, особено такава загуба на президентските избори? Аз по-скоро съм склонна да се съглася с втората хипотеза, че просто стеченията на обстоятелствата бяха такива, че някакси си изигра картите лошо. Ако мога и сега ще обясня какво имам предвид. Всъщност, ГЕРБ имаха самочувствието, че това ще бъде поредната им 11-12, вече аз не съм много сигурна победа. Някак си имаше това и се демонстрираше непрекъснато това самочувствие. И естествено, когато ти не си имал някакви загуби, да се чувстваш по този начин. Нека припомним все пак 2015 година на местните избори, когато картата, която размахваше Цветанов, беше синя. Това БСП да няма нито един областен град. Само по себе си е показателно, че наистина процесите, които текат, политическите процеси, които текат и на местно ниво, и на национално равнище, играят по-скоро в полза на ГЕРБ. Това, което обаче се случи на тези президентски избори, и само прощавайте още нещо да припомня, ако вашите зрители са наблюдавали социологическите изследвания, които излизаха, всъщност кандидатурата на Цецка Цачева беше последно обявената, преди всъщност административния срок за регистриране на кандидатите. Тогава социологическите изследвания, които и през септември излизаха с вече ясни всички останали кандидати, без кандидатът на ГЕРБ, казваха едно. Кандидатът на ГЕРБ печели с 5-6%, да, който да е той. Именно това е тази вълна, за която аз коментирам, да, и това самочувствие, този конформистски вод да бъдеш сред победителя, а т.е. след победителя. Всъщност, в момента, в който вече беше
обявена кандидатурата. Социологическите изследвания, ще си позволя да коментирам, той старо и наше изследване, но в периода 19-26, което беше в средата на кампанията, изследователски център Тренд проведе едно национално представително проучване, което след това публикувахме в медиите. Всъщност то показваше скъсяване на дистанцията между кандидатът, подкрепен от БСП, Румен Радев и Цецка Цачева. Тоест, след това имаше още около 10 дни кампания, в която се обърна в полза на Румен Радев. Тоест, от една страна, тази загуба може да я броим заради кандидатът, който беше издигнат. Просто той мобилизира това твърдо ядро около 900 000 гласа, което имахме на първи тур като резултат. И високомерието на ГЕРБ. Да, аз ще изброя и други аргументи. Успя да мобилизира твърдото електорално ядро, но това беше кандидат, който не успя да мобилизира периферия, което само по себе си всъщност е проблема. От друга страна има още един факт. Това е така мажоритарният елемент, който по един или друг начин е подценяван от политическите партии. Ако погледнем преди президентски избори, изобщо преди някакъв такъв мажоритарен вот, дори и при кметски избори, това кой е човека някакси, който се кандидатира за дадения пост, някакси понякога се замита, важно коя партия стои зад него, какви структури има тази партия, какво финансиране има тази партия. В случая на тези президентски избори ясно видяхме, че мажоритарният елемент има особено значение. И за това при президентските избори тотално. Да, въпреки неглижирането на политическите партии като коментари. Сега ние видяхме, че народа не се, гражданите не се съгласиха реално с това тълкование. Всъщност видяхме как Румен Радев имаше много сериозна подкрепа като мажоритарен кандидат. И тук трябва да имаме предвид един особен факт. Това е човек, който не е бил в политиката. А колкото и да е, хора, които не са били в политиката, имат така по-голям кредит на доверие от българските граждани. Да, чисти ръце. От друга страна, трябва да имаме предвид още един факт. Това, което вече е в отговор на вашият въпрос, тази самоувереност на ГЕРБ, както и именно тази самоувереност на ГЕРБ даде по някакъв начин основание и може би тук аз смятам, че инстинктът на Борисов изневери, реално да имаме, той да направи тази заявка, че ако не се подкрепи кандидатът на ГЕРБ, то се отива на предсрочни избори, защото ГЕРБ съответно ще подаде оставка. Данче сбъркал в преценката. Да, защото вместо да мобилизира, той вместо да демобилизира. Не, всъщност той мобилизира, но мобилизира. Не, оставете ядрото, той мобилизира опонентите. Той мобилизира опонентите на управлението, тези хора, които са недоволни и които не искат това правителство. И реално той мобилизират този анти-ГЕРБ, дори антиреформаторски блок, дори антипатриотичен, тези, които... Антисистемен. И всъщност това налява в мелницата допълнително на Румен Радев, както и на други политически гречи, защото в крайна сметка трябва да отбележим тук, че и Патриотичния фронт с кандидата си, т.е. Патриотичния фронт плюс Атака, в лицето... Обединените патриоти с Красимир Каракачанов начело, всъщност имат много добър резултат, отличен резултат. Нека припомним само, че през 2011 година Красимир Каракачанов като кандидат имаше около 30-40 хиляди гласа. Да, ако да не бъркам, което нали си даваме сметка чисто математически, колко много надхвърля полученият резултат тогава, сегашния резултат. Но и затова има своите аргументи, разбира се, защото реално говоренето и позицията на патриотите, както и това, че те се обединиха, стиснаха си ръцете, всъщност оказа особено влияние. Интересно е, извинявай, че те прекъсвам, но за да може по-динамичен да е разговора, че Обединените патриоти взеха почти три пъти повече от ДПС, а ДПС се разцепи на три, което никога не се е случвало в историята последната 26 години. Доста, как да кажа, доста радикални и за пръв път случващи се неща. Например, президента Плевнелиев за пръв път вероятно ще назначи трето правителство. Служебно такова нещо не се е случило. Да. Обаче да се върнем на изборите и на позициите на партиите. От 5 президентски избори БСП спечели 3. И когато загуби изборите и се показа синята карта, някои обявиха социалистите за мъртви.
Вярно е, че Румен Радев теглеше каруцата, обаче партията си е партия, нали? Ами те мобилизираха около 700-800 хиляди гласа, да. твърдо електорално ядро. Така че аз съм убедена, че на Позитано много ясно си дават сметка, че тези резултати, които имат на президентските избори с подкрепен от тях кандидат, няма как да се възпроизведат на президентски, т.е. прощавайте, на парламентарни избори. Няма говорим как. За два различни избора, но... Освен ако не се... коалират с Татяна Дончева и с АБВ. Ами вижте, тогава... тази хипотеза също е възможна. Най-малкото, защото и Движение 21, и АБВ си дават сметка, че много трудно биха намерили своето място в парламента, и то трябва да имаме предвид дори при тази запазването на тази избирателна система, която имаме в момента. Ако имаме смяна в избирателната система, то тогава вероятността съвсем намалява. Но пък имаше много силно затръшнати врати чисто в публичното пространство. Поне аз, доколкото съм запозната, и не само в публичното пространство между АБВ и БСП. Нека само припомниме, че може да определим всъщност хода на Корнелия Нинова. Първо идеята и след конгреса и заявката, че тя ще обедини лявото и ще издигне кандидат, който да спечели. Тя издигна кандидат, който спечели, но не обедини лявото, а всъщност по-скоро го разори, защото реално ние видяхме доста леви кандидатури на тези президенти. Пирова победа ли е тогава? Тя затвърди своето място. Тя показа, че дори и без да се коалира, без да обединява лявото, тя може да направи такъв избор, с който наистина да спечели нещо, което видяхме. Тя затвърди изключително силно своите позиции, защото все пак си даваше сметка, че ако БСП загуби, и то загуби трагично, дори да не е трагично, просто ако загуби, в крайна сметка може да получи тези обвинения, че ако се беше обединил с останалите политически, леви политически партии, с АБВ, с Движение 21, дори Нормална държава на Георги Кадиев, изобщо да събере тези частици от лявото пространство, които се разпръснаха, може би щеше да победи. Тя рискува. 50-50 беше възможността да спечели, защото все пак трябва да имам предвид, че Румен Радев беше изключително неразпознаваем човек, да. И сред електората на БСП, но трябва да тук, разбира се, изиграва полза на кандидата и по-дългата кампания. Нека... реално ГЕРБ, друга грешка, която може да отчетем, ако ми позволите да се върна към грешките, които ГЕРБ направиха тази кампания, е късата кампания. В крайна сметка дори и начело на Народното събрание, като председател на Народното събрание, Цецка Цачева не е, тя е разпознаваема личност, но не е толкова лесно да се възприеме и от самите структури на ГЕРБ, разбира се. Те са три стъпките към гласуване. Разпознаване, харесване и чак тогава гласуване. Отиване. Не е достатъчно да познават, нали? Всъщност, късата кампания, на която заложиха ГЕРБ, оказа своето влияние. Това е още на една грешка, която може, така, аз съм убедена, че те ще анализират за следващите кампании. Аз мисля, че не трябва да подценяваме и БСП много, така, не че, нали, това не е любимата партия, но има някакво махало. Защото все пак си представям следната конфигурация на следващия парламент, когато и да бъдат изборите, ние ще стигнем до това, да говорим за правителствата, как е възможно, дали е възможно, това безвремие, което предстои, впрочем, до същинските избори. Представи си следната конфигурация. Между БСП, ГЕРБ и Обединените патриоти, първите три разликата е 1-2% и има още три малки партии. Нито една от трите големи няма да може да направи коалиция, защото коалиците са ГЕРБ, БСП, БСП патриоти и винаги една от малките партии ще бъде необходима за да се създаде. Тоест, нямаш ли чувството, че може да се влезе в една спирала на избори след следващите парламентарни? Знаете ли, това, което всъщност, ако ми позволите да се върна и към първия въпрос, преди да отговоря на този, защото ме попитахте дали всъщност ГЕРБ, защо се случи това с ГЕРБ, защо взеха тази позиция, да не перефразирам целият въпрос. Ако бъдем искрени, всъщност това мнозинство, което, т.е. управляващата партия, партиите, подкрепящи това правителство,
тази конфигурация, въпреки всички трудности, които изплуват и в медийното пространство, в публичното пространство, щеше да се закрепи до октомври-ноември, всъщност 2018 година. Защо? Да се аргументирам. Ние виждаме огромното нежелание от страна на реформаторският блок да напуска властта. В крайна сметка те си дават това не е нежелание, много... това е страст. Да, много, много ясно сметка, че това, което те получиха като възможности в този кабинет, няма как да се случи при следващ кабинет. Най-малкото дали ще успеят изобщо да влизат, да влязат след това разцепление, но тук, разбира се, вече аз като социолог ще разчитам на социологически данни в бъдеще. Трябва да имаме предвид, че първо от една страна реформаторския блок се опитваха всячески да кърпят това правителство. От друга страна можеше да се направи просто лека конфигурация, в която Патриотичният фронт с този резултат да отиде при Борисов и да каже: ние подкрепяме, но в крайна сметка какъв резултат имат реформаторския блок, какъв резултат имаме. Ние щяха да получат две кресла, примерно министерски кресла, с което по един или друг начин не е толкова... Това е хипотеза, която беше напълно вероятна. Да, която да получат две президентски глупости, министерски, което по един друг начин те щяха да използват позитивно пред своите избиратели, да кажат: ето, ние може да правим вече политик и да бъде разчетено, разбира се, позитивно, защото трябва да бъдем все пак честни, че избирателите обичат тези, които са във властта, тези, които са победители в крайна сметка, този конформистски вод, за който избирателите, да компитате мен, изобщо мразят политиците, обаче им се налага от време на време гласуват. Подавателите, твърдите ядра, да кажем така. От друга страна, БДЦ, които България без цензура, които се... Да, и то там стана, но всички тези, къде вече останали без парламентарна група, тези от БДЦ, просто щяха да се събираха реално и подкрепяха политиките на това правителство, които се гласуваха в Народното събрание. Тоест, имаше очевадно един комфорт в Народното събрание, като подкрепа към правителството и реално можеше тази конфигурация да се запази до октомври 2018 година. Но вече, когато е казана, хвърлена е дума, всяко оставане във властта, всеки ден във властта, всъщност трупа много негативи за сметка на ГЕРБ. Защото не, вижте как изглежда в очите на хората. Ние отидохме, гласувахме и на този референдум. Трябва все пак да споменем и референдума като една важна част от това, което се случи като процеси, защото то също мобилизира определена енергия. Разбира се, задължителното гласуване, което беше гласувано в изборният кодекс, също оказа своето влияние, защото едни 6-7% повече гласуващи видяхме до каква промяна ситуацията доведоха. И всъщност трябва да имаме предвид, че когато вече е казано нещо, няма как Борисов да каже: аз оставам във властта, защото това ще бъде разчетено много негативно от избирателите и дори тези, които са периферия и привърженици, ще кажа, той остава на всяка цена във властта, защото просто за него е важна тази власт. И това, повярвайте ми, ако се беше случило като сценарий, то на следващи парламентарни избори, редовни парламентарни избори, загубата за ГЕРБ щеше да бъде доста сериозна. Това, което каза преди малко, е всъщност много логично, защото един служебен, това ще бъде най-смешният служебен кабинет, защото той ще има един месец, те не знаят какво, те няма да имат време да си влядат кабинетите и няма да имат време след това да напуснат. Защото Румен Радев няма да си позволи този кабинет да управлява по-дълго. Не, знаете ли защо няма да си позволи? Защо? И не може би защото просто той иска да реди служебен кабинет. Най-малкото не мисля, че неговото огромно желание в встъпването си длъжно да почне да се... Веща. Да, абсолютно. Но трябва да има предвид, че служебният кабинет има своите отговорности в крайна сметка. Той не е просто статично, за да кажем, че имаме кабинет. Служебният кабинет... Той само подготвя избори. Но той има много важната отговорност да подготви така изборите, че те наистина да бъдат честни. Нека си припомним все пак на кабинета на Марин Райков с Костинброд и прочее. Костинброд нали, не трябва да се забравя. Така че това са неща, които показват наистина важността на служебният кабинет и все пак служебният кабинет трябва да продължи нормалното функциониране на държавата в много направления, защото живота не спира с падането на едно правителство и администрацията... Да, администрацията спира да работи. Да, те си тъкат определени процеси. Обаче. Това е един от големите проблеми, ако ми позволите да отворя една скоба. Ако си припомним, тъй като аз съм убедена, че голяма част от вашите зрители са запознати с Белгия и там разделението на парламент. Те
те са запознати, но е полезно да им се припомни. И всъщност там имаше един момент, в който беше много трудно. Близо две години нямаше правителство, но това по никакъв начин не спираше функционирането на държавата, именно защото администрацията не беше подменяна, няма тази традиция, подменяна на придването на нов кабинет, което по един или друг начин показва, че наистина би било хубаво и българското правителство, изобщо бъдещите български правителства, да го имат предвид това, просто като, така, като един безплатен съвет, ако мога да си позволя, да го имат предвид, защото наистина е много важно просто да няма тази непрекъсната подмяна на администрацията, защото е хубаво администрацията да има своята памет, символично казано. Затварям тази скоба и продължавам своите разсъжденията. Румен Радев си дава сметка, че съставянето, т.е. ако той поеме отговорността и тежеста над служебен кабинет, който е назначен от Росен Плевнелиев, и ако не дай си Боже има някакви сериозни недоразумения по време на управлението на този служебен кабинет и по време на изборният ден, то това може да се пише не на сметката и ще се пише по-скоро на сметката на Румен Радев, и за това някак си съвсем, дори бих си позволил да използвам думата, оправдателно е даже той да назначи, политическата логика говори в това отношение. Но трябва да имаме предвид, че за съжаление много често политическата логика и политическата аргументация не съвпада с общественият интерес, ако бъдем искрени. Да, това е много хубаво казано. Но това са сценариите, които аз виждам. Дълги служебни кабинети, дълго управление, така би го казал, дори на служебен кабинет, и вече в края на март, началото на април, аз чисто и по конституционни разпоредби вече говорим за нови предсрочни избори, защото може би това ще бъде, тъй като вие казахте в началото, че това е образователно предаване, за вашите зрители. Аз запасих да си по-подробно по отношение на тези детайли. Които хората може да ги знаят, но може да не ги знаят. Че всъщност един служебен кабинет може да управлява минимум 60 дни, максимум 90 дни, и за това е всъщност, предполагам, че по-скоро ще бъде с по-къс, 2 месеца. Някакси традиционно така се затвърдиха и останалите служебни кабинети до нови предсрочни избори. Когато каза преди малко, че не винаги политическите решения съвпадат с, т.е. политическите позиции с обществените... С обществени интерес. С обществени интерес, си спомнях една прекрасна фраза на Маргарет Тачър. Никога няма да позволя фактите да променят политическите ми решения. Така да. Че, мисля, че това е абсолютно се вписа в аргументацията ми. Румен Радев е много интересна личност. Забелязвам, че този човек, този наш президент, умее да мълчи. Той, откак е избран за президент, няма почти никаква медийна изява, за разлика от вице-президента госпожа Йотова, която се надявам да бъде гост на предаването, поне така обеща. Ще видим обаче. Тук виждам следната ситуация. Значи, говори вице-президента като представител ярък на БСП. Румен Радев мълчи и чака да му дойде времето. И това, тази способност да се мълчи не е типична за много политици. Това да знаеш кога да мълчиш е много важен елемент. Но трябва да имаме предвид и още нещо, че мълчанието също е вид разговор с избирателите и с обществото, когато говорим за политици. Така че мълчанието в някаква степен може да бъде разчетено от част от хората негативно, а не толкова положително. Дори липса на решителност бих се съгласила в някаква степен, но пак говорим тук за тази политическа логика и за общественият интерес, че всъщност Румен Радев си дава сметка, че първо това е, трябва да имаме предвид едно уважително отношение към Росен Плевнелиев. В крайна сметка, той това е и уважение към институцията, това е все още действащ президент. Той е действащ президент до 22 януари. Тоест, до 22 януари президент на България все още е Росен Плевнелиев. Така че коментирането по някакъв начин, влизането в този диалог по отношение на политическата обстановка, служебни кабинети и всякакъв такъв тип изказан, което неминуемо те просто, ако той говори, той трябва
да говори за това. Това е от една степен, в някаква степен вземането на позиция и в някаква степен може да бъде разчетен като критика към настоящият президент, в което Румен Радев все още не иска и не иска да влиза в такъв дебат и в такъв диалог. Той чака 22 януари, когато той поема кормилото реално и той може да определя нещата и по никакъв начин неговите изказвания няма да бъдат разчетени негативно. С други думи, след абдикацията на Борисов, България навлиза в една спирала от хаотични, малки служебни правителства, нови избори, които могат да излъчат парламент несъразмерен и неспособен да се... Всъщност, то вече е невъзможно да има еднопартийно управление. След царя и неговите 120, даже и царя нямаше. И той нямаше, там, да. От тогава насам няма партия, която да може сама да формира. Не, коалиция ще трябва да има. Безспорно. Да. Това, което ако правилно съм разчела въпроса ви, какво може да очакваме на следващият парламент, когато не виждаме еднопартийно управление, няма политическа сила, която да има такова влияние, че да състави сама кабинет, да има достатъчно депутати, през които да гласува своите политики, да гласува кабинета си в крайна сметка. Трябва да имаме предвид няколко факта. Разбира се, много важно и поставям хипотезите, които ще развия като това как виждам Народното събрание, през това каква избирателна система ще имаме. Аз не мисля, че чисто технически ще може да бъде въведена примерно 120 мажоритарно избрани и вижте, не трябва да се бърза. Аз призовавам изобщо хората, дори които са подкрепили много яростно референдума, наистина е много важно да се пипа внимателно това. Все пак референдума беше опакован и продаден на избирателите като панацея за всички болести в държавата. Уви, това не е така. Той му беше продаден като шоу направо. Като шоу, но това шоу, това е лечение. Тоест, ако е мажоритарна системата, ако влизат мажоритарно избрани кандидати, то това решава всички проблеми. Нека припомним 2009 година, това беше кодексът на Станишев. Да. Всъщност там имахме 31 избирателя. Това бяха 26 ГЕРБ и останалите 5 или 4, да. 26-7 ГЕРБ, не си спомням точно, ще ми извиняват вашите зрители, и 4-5 на ДПС. Тоест, никаква панацея, да. Тоест, аз смятам, че по някакъв начин все пак политическите партии трябва да отговорят на тези обществени настроения и затова моето виждане е, че или ще се случи пак 2009 година, тоест това изборно законодателство, да бъдат 31 избирателно 31 мажоритарно избрани депутата. Това е много лесно като деление, чисто административно деление. От друга страна, не мисля, че в момента и това Народно събрание има потенциала да промени толкова драстично избирателната система с примерно 120 мажоритарно избрани депутата и 120 пропорционално избрани. Нека да припомня фактология. Всъщност ГЕРБ внесоха още след резултатите от референдума. Те дадоха заявка, че подкрепят и всъщност разбират желанието за промяна, което така е демонстрирано през резултатите от референдума. И всъщност те внесоха в Народно събрание, в правна комисия, реално въпросите по начина, по който са зададени, за да бъдат коментирани и съответно да бъдат гласувани. От друга страна, ние веднага имахме такава заявка от страна на БСП, че те също ще подкрепят тези резултати. След това обаче имахме отстъпка от страна на Корнелия Нинова и те ще внесат свое предложение за избирателна система, което означава, че чисто математически и ако седнем и ги смятаме с лист хартия, няма как да минем този вариант тъй като във въпроса не е уточнен дали за 240 мажоритарно или за 120 мажоритарно, но така, смисъл, не мисля, че много това ще се случи. Система, едва ли аз призовавам българските така законотворци в следващият парламент, тъй като съм тръгнала явно тази вечер с такъв тип съвети, е да се вгледат в един закон, който има в Германия. Според този закон, при промяна в избирателната система, реално, когато се прави дадена промяна, тя не се случва веднага на изборите, които предстоят, а се случва на следващи избори, което само по себе си дава възможност наистина така доста внимателно, детайлно да бъдат огледани всички
промени, които са направени. Така че аз смятам, че който внесе такъв закон, не мисля, че ще бъде гласуван, защото ние виждаме как избирателната система се променя непрекъснато. Тя няма никаква устойчивост. Може би няма да бъде гласуван, но пък може да бъде разчетено положително като точка на депутати, които внесат този закон. Какво имам предвид? Да. Защо казвам всички тези неща? Защото е много важно наистина тази промяна в непрекъсната промяна в избирателното законодателство. Нека имаме предвид още нещо. Пак към грешките на ГЕРБ, които идват в хода на разговора. Промяната в избирателната система в последният момент също оказвам доста негативно влияние. Дългодим на Патриотичния фронт, дългодим на Реформаторският блок. Това не изглежда добре в очите на избирателите. В крайна сметка те си казват, извиняйте, не е ли важно да удовлетворявате нас, нашите искания, да, и като това, суверен, а вие никой, на някакви объркаха. Патриотички, пък той искал това, пък онзи, онова, хората в последния момент не са наясно за какво става въпрос, задължително гласуване, чуват някакви санкции, ама какви са тези санкции. Това затруднява, затормозява и знаете ли защо? Защото е удар върху легитимността на изборите. Хората смятат, че тези изборни, промяната в изборните правила по-скоро е машинация, то е в полза на политическите партии, а не в полза на избирателите. Но въпреки това избирателната активност беше висока. Ами да, знаете ли защо беше висока? Именно защото хората знаят, че има някакви санкции, но не знаят какви са санкциите от задължителното гласуване. Но все пак не е чак толкова, с 7-8% се вдигна избирателната активност, а не се е вдигнала с примерно с 20% или нещо от този, този сорт. Фрапиращи... Нямаше някаква толкова фрапантна, въпреки че аз вече казах в един от изказването си, че в крайна сметка той оказа своето влияние, дори тези 6-7% оказаха своето влияние. Така че по отношение на връщайки се, аз доста се разтегнах, но връщайки се към вашият въпрос, как виждам следващото народно събрание, ако се запази тази избирателна система, това, което аз виждам, са два блока, които се формират. От една страна имаме ГЕРБ и Патриотичният фронт или Обединени патриоти, в зависимост дали ще се явят в тази конфигурация на следващите избори. От друга страна има БСП и ДПС и вече малки политически субекти, като малък политически субект, който ще намери своето място в Народното събрание, смятам аз, е създаването на политическа партия от страна на Веселин Марешки, защото той демонстрира много сериозен... 450 хиляди души. Разбира се, ако няма се запази така обстановката, каквато е в момента, смятам, че той има своя шанс. Вече казах своето мнение и за Реформаторския блок, и за новия евентуално десен проект на Радан Кънев, и за АБВ, и за БДЦ. Не смятам, че те ще намерят място в Народното събрание, което знаете ли какво показва? Ако ГЕРБ и Патриотичния фронт дори да възпроизведат резултатите, които имаха влизане в тези на президентските избори, те ще имат по-голяма електорална тежест, отколкото БСП и ДПС. Това ще даде възможност ГЕРБ да създадат така правителство, кабинет с помощта на Патриотичният фронт. И ако евентуално не им стигат така, колкото и кръчмарска да звучи сметката на зрителите. Ако не им стига подкрепа, смятам, че чисто, дори грубо бих използвал думата, цивилизационно някакси партията на партията на Веселин Марешки ще бъде по-близо до БСП, до блока на ГЕРБ и Патриотичния фронт, отколкото до блока на БСП и ДПС. Марешки го заяви, че на втория тур ще подкрепи ГЕРБ. Да, ако това е това е картината, която аз виждам и която чертая в момента от гледна точка на днешния ден. Все пак трябва да имаме предвид, че остават ни 5 минути. Че форс-мажорни обстоятелства могат да се получат. Разбира и да се. Говорим живи и здрави за някаква друга конфигурация. И само още една последна оговорка, ако ми позволите. Не, имаме време. Да. Само казвам колко време остава. Да, чудесно. Ако ми позволите по отношение на отговор на този въпрос, това е... евентуална партия, която да бъде създадена от Слави Трифонов, това смятам, че би разместило доста сериозно политическите пластове. Така че очакваме да видим, затова казвам от днешна гледна точка, от това, че той не е дал такава заявка и че по-скоро това, което аз съм запозната, че има стопиране там, по-скоро на създаване на такъв политически проект. По-скоро смятам, че това е кабинет от тази гледна точка. Но ако той създаде политическа партия, ще имаме разместване определено на политическите пластове. Добре, аз съм съгласен, само не мога да разбера, що блоковете така. Защо ГЕРБ, Патриоти и БСП, ДПС? БСП се опари с ДПС.
Станишев си го призна. Защо не, примерно, БСП и Обединените патриоти? Тук не говоря за... Не мисля, че може да видим, този вариант. Аз смятам, че така представителите на Патриотичния фронт в лицето на, и на Волен Сидеров, на Красимир Каракачанов, Валери Симеонов са по-скоро близо и по-скоро биха водили диалог с Бойко Борисов, отколкото с БСП. Бих искал накрая последните две минути да се опитаме, т.е. ти да се опиташ да погледнеш от гледна точка на глобалните промени. Факта, че Великобритания напусна, разбира се, очевидно ще бъде мекия вариант. Италия е в криза от вчера. Австрия се гордее, че не е избрала националистно, зелените са антисистемни също. Това не е задаване на тенденция, по-скоро изключение. Ние влизаме в криза, Европа е в криза. Има ли някакво място, където има спокойствие? Това изглежда доста смешен въпрос, но така или инак, по какъв начин се отразява на нашата политика, на сигурността на хората? От това се интересуват. Всичко това, което се случва в Европа. Разбира се, това е много тежък въпрос. Доста дълъг, но ще се опитам да очертая и така да скицирам част от нещата. Вие вече, вече изброи част от нещата. Трябва да имаме предвид, че тази тенденция на нестабилност в Европейския съюз, за огромно съжаление, все още не може да бъде овладяна. И тук, разбира се, един от аргументите е слабото лидерство, което виждаме в рамките на Европейския съюз и което се демонстрира от страна на политическият елит в момента. Всъщност имате предвид, че неявяването на Оланд и тези кандидати, ако ми позволите да включа и Франция, и тези кандидати. Които ще се явят на изборите през 2017 година в лицето на Люпен и на Фион, точно така. Всъщност, те не са толкова така положително настроени към Германия, като изказвания. Това само по себе си показва, че Германия ще остане някакси без още един важен партньор, каквато беше Франция, какъвто беше Оланд, което също може да окаже доста сериозно сътресение. Това, което аз виждам като завой обаче в Германия от днешно изказване от страна на Меркел, че не трябва да бъдат позволявани носенето на бурки в Германия, което само по себе си може би е завой към така малко по-консервативна изтвърдяване на тази линия. Всъщност, ако бъдем искрени, аз по-скоро гледам и се опитвам да гледам позитивно, че такъв тип сътресения могат по-скоро да доведат до положителни резултати. Ако бъдем искрени, излизането на Великобритания не е толкова голям негатив. Тъй като Великобритания винаги през своите тези, през своите политики е била спирачка за така по-голямото обединение на Европа и възможността, излизането всъщност на Великобритания и невъзможността да влияе върху тези процеси през гласа си, всъщност могат да окажат по-положително влияние върху Европейския съюз. Разбира се, тук пак говорим за политическият елит и как политическият елит ще успее да изграе тази карта. Ние вече в момента, в който Великобритания излезе, отново се заговори за един европейска армия. Вече тук се смята... Британците бяха против и те всъщност тропилираха това за обща европейска прокуратура. Нещо, което през 2019 година ще се случи, тъй като има съгласие от страна на всички държави членки. Но това разделение, което се образува между, така грубо казано, между Запада, защото ние сме свикнали с това деление Запада и Изтока, между Запада и Централна Източна Европа в лицето на Вишеградската четворка е трудно преодолима пропаст и за съжаление тя все повече се разтваря. Разбира се, тук основният аргумент и проблем е именно мигрантската криза, която за огромно съжаление не се вижда как ще бъде разрешена. Тук, разбира се, ако ми позволите, имаме още един фактор, който може по някакъв начин да бъде разчетен положително. Това са изборите в САЩ, избирането на Тръмп. Там трябва да имаме предвид, че както при президента Уилсън, всъщност ще имаме един изолационизъм. Ще бъде
Да, ще бъде всъщност, ще има едно затваряне и по-скоро ще има така обръщане към вътрешните проблеми. Поне Тръмп ще бъде съсредоточен върху вътрешните проблеми. Вече, разбира се, чакаме да бъде гласуване екипа му, което само по себе си е много важно. Но трябва да имаме предвид, че това по подобряване на отношенията с Русия могат да изиграят по-положителна роля за ситуацията в Сирия. Така че изключително много са, аз виждам, че времето напредва, изключително много са факторите, които могат да обърнат значително ситуацията. Това, което може последно към Европейския съюз да заключа, това, което видяхме като резултати от референдума и падането всъщност на Ренци от власт, може да засили много популизма в лицето на 5 звезди Бепе Грило, което пък те искат да инициират референдум за излизане от еврозоната. Да. Самото падане на Ренци ще окаже своето влияние върху и сътресение върху еврозоната. А те са изключително икономическа сила в еврозоната. За съжаление и все още и тази година по-скоро резултатите и по-скоро минусите по отношение на как стегли чертата по отношение на Европейския съюз, са малко повече от плюсовете. Надявам се през следващата година да имаме обратен знак. Значи, дявол не е толкова черен. По-положителния прочет. За съжаление, трябва да приключваме. Казвам за съжаление, защото можехме много дълго да продължим този разговор. На мен ми беше интересно, предполагам и на зрителите. Благодаря ти за участието. Знам, че имаш много покани, но се радвам, че и Национална телевизия България 24 успя да присъстваш. Желая успех на изследователски център. Да, защото предишния път си спомням, че ми обясни защо сте го нарекли по този начин, но да не се връщаме толкова назад. Дами и господа, гледахте тази вечершното издание на Точка на кипене. Разговора беше с Евелина Славкова от изследователски център Тренд. Очаквайте утре отново Точка на кипене. Водещ ще бъде Христо Смолянов. А сега от мен лека вечер.